Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. На автомобилната писта до пловдивското село Калояново се проведе третия кръг от националния шампионат по затворен маршрут. Един от претендентите за победа в серия 3, Илия Царски, не можа да стартира в състезанието в неделния ден поради техническа повреда на своя автомобил. На квалификациите Царски даде второ време. След като Илия Царски не стартира, победата на неговия пряк конкурент в серията Константин Маршавелов беше почти сигурна. В състезанието взе участие и треньорът на националния рали отбор Владимир Илиев. Илиев обича да участва в някои от кръговете по затворен маршрут. През 2013 година ще гледаме уникалния автомобил Радикал на Русе Кар Мотор Спорт в серия 3 Макси. Определено се очакваха много повече заявки за участие в този кръг от националния шампионат по затворен маршрут и доста повече публика. Радослав Козлеков, председател на Българската федерация по автомобилен спорт, кметът на община Калояново Александър Абрашев и другите официални лица на състезанието откриха над преварата и пожелаха безаварийно участие и успех на пилотите. След официалното откриване, състезателите от серия 1 Супер се подготвяха в предстартовата зона. След като автомобилите бяха подредени според резултатите, постигнати в квалификационните маншове през съботния ден, те бяха изведени на трасето от кола по сигурността. Старт серия 1 Супер. Още от старта преднина взе потеглилият от Pole Position Ерменко Ерменко с номер 202 от Control Racing с Citroen Saxo. За Терменков за втора временна позиция се пребори Даниел Ковачев с номер 209 от АСК Стара Загора с Citroen Saxo. Трети по трасето се движеше Росен Костов с номер 203 от Плевен Рейсинг с Peugeot 106. Серия 1 отново беше най-многобройна. В нея участие взеха 16 състезатели. Даниел Ковачев с номер 209 беше притиснал Ерменко Ерменков с номер 202 в двубой за първото място. Не по-малко спорван двубой се водеше и за третото място между Росен Костов с номер 203 и Валери Петров с номер 227 от Control Racing с Citroen Saxo. Иван Бакарджиев с номер 222 от Русе Кар Мотор Спорт с Volkswagen Golf беше на пета позиция по трасето. Мирослав Йотов с номер 288 от Evco Racing с Toyota Corolla трябваше да стартира от втора позиция. Неговият автомобил не можа да запали на време на старта на загряващата обиколка
и Йотов беше преместен да стартира последен. Александър Павлов с номер 204 от Control Racing с Citroen Saxo беше изпреварил Иван Бакърджиев с номер 222 и вече беше пети по трасето. Ерменко Ерменко с номер 202 и Даниел Ковачев с номер 209 продължаваха да водят своята битка за победа в серия 1. Те се бяха откъснали напред от останалите състезатели. Стартиралият последен Мирослав Йотов с номер 288 с Toyota Corolla си проправяше път напред, изпреварвайки много от своите конкуренти. Валери Петров с номер 227 беше изпреварил Росен Костов с номер 203 и сега се движеше на трета временна позиция по трасето. В облак Пушек състезанието напусна най-младия пилот, русенецът Михаил Симеонов от Bullcam Racing Team с Opel Corsa. Да се надяваме, че той ще успее да отстрани повредата на своя автомобил за следващото състезание от календара – Планинско Орешец. Мирослав Йотов с номер 288 продължаваше своя победен ход напред. Той все повече се приближаваше към автомобилите в челото. Мирослав Йотов беше постигнал второ време на тренировките след Ерменко Ерменков. Всяка серия правеше по 21 обиколки на трасето. Ерменко Ерменков и Даниел Ковачев продължаваха своя атрактивен двубой за първото място. Мирослав Йотов с номер 288 беше изпреварил Иван Бакърджиев с номер 222 и се беше придвижил с още една позиция напред. Евгений Семерджиев от АСК Стара Загора с Варбург отпадна още в началото на състезанието. До края той се опитваше да отстрани повредата в бързия бокс и да се върне на трасето, но така и не успя. Повреда в автомобила си получи и претендента за победа Даниел Ковачев от АСК Стара Загора с Citroen Saxo. За съжаление и той не можа да завърши това състезание. Ерменко Ерменков с номер 202 се беше устремил към победата в състезанието. Той вече задминаваше и затваряше с по една обиколка автомобилите в края на колоната. Авария попречи и на Иван Бакърджиев от Русе Кар Мотор Спорт да види финалния флаг. Росен Костов с номер 203 от Плевен Рейсинг с Peugeot 106 зае четвъртото място в серия 1 и четвърто място в клас Хикс 2. Мирослав Йотов с номер 288 беше настигнал и атакуваше да изпревари Александър Павлов с номер 204. Успешна атака в края на старт-финалната права и Мирослав Йотов се придвижи още една позиция по-напред, оставяйки Александър Павлов пети в генералното класиране на серията и пети в клас Хикс 2.
Следващият, който Мирослав Йотов настигна по трасето, беше Росен Костов, номер 203. От техния двубой щеше да се реши кой ще заеме третото място в серията. В края на дългата права Мирослав Йотов изпревари Росен Костов и се класира трети. Победителите в серия 1 супер. На първо място Ерменко Ерменков от Control Racing с Citroen Saxo. Втори – Валери Петров също от Control Racing с Citroen Saxo. И трети – Мирослав Йотов от Evco Racing с Toyota Corolla. Подготовка за старта на пилотите и автомобилите от серия 2 RS. В тази серия участват автомобили с кубатура на двигателите от 1600 кубически сантиметра до 2000 кубически сантиметра от класовете X3, A7 и E3. Старт в серия 2 RS. След старта напред се откъсна тръгналият от pole position Ангел Григорчев с номер 129 от Плевен Рейсинг с Renault Clio. Втори по трасето беше Костадин Костадинов с номер 151 от Evco Racing с Ford Fiesta. Той стартира от четвърта позиция, но още в първата обиколка успя да изпревари Станислав Паришков с номер 107 от спортен клуб Мегапорт Сопел Кадет и Светослав Ковачев с номер 104 от АСК Стара Загора с Volkswagen Golf. Към края на колоната своя двубой водеха Красен Василев с номер 117 от Evco Racing с Renault Clio и Валентин Будинов с номер 106 от B&B Racing Team с Ford Puma. Станислав Паришков с номер 107 изпревари Костадин Костадинов с номер 151 и вече заемаше втора временна позиция по трасето. Светослав Ковачев с номер 104 тръгна от втора позиция, но се забави на старта и остана четвърти по трасето. Пети след Ковачев се движеше Димитър Кондев с номер 114 от Каменов Рали Тим с Opel Astra, следван от Стоян Апостолов с номер 102 от Елена Тим с Honda Civic. Най-атрактивен в тази серия беше двубоят за второто място между Станислав Паришков с номер 107 и Костадин Костадинов с номер 151. Съвсем близо зад Паришков и Костадинов се движеха и останалите състезатели от тази серия.
Светослав Ковачев с номер 104 изпревари Костадин Костадинов с номер 151 и зае трета временна позиция по трасето. Костадинов направи добър старт, но постепенно с течение на обиколки започна да губи позиции и оставаше все по-назад в класирането. Ангел Григорчев с номер 129 взе солидна преднина още от първата обиколка на трасето. И в следващите 20 тази преднина ставаше все по-голяма и по-голяма. Ако автомобилът му не получеше повреда, нямаше кой да му спори първото място в серия 2. Станислав Паришков с номер 107 също беше успял да се откъсне от следващите го автомобили, осигурявайки си безпроблемна втора позиция. Ангел Григорчев с номер 129 започна да задминава по-бавните автомобили още преди 10-та обиколка на състезанието. От цялата колона остана само двобоят за третото място между Светослав Ковачев с номер 104 и Костадин Костадинов с номер 151. Останалите имаха дистанция помежду си, която не предполагаше възможности за изпреварвания. Димитър Кондев с номер 114 от Каменов Рали Тим с Opel Astra се прибра в сервизния парк. Бързия бок за малко спря Красен Василев с номер 117 от Evco Racing с Renault Clio. Претендентът за третото място в тази серия, Костадин Костадинов с номер 151, напусна над преварата. Технически проблеми попречиха на този състезател да задържи добрата си позиция при старта, а в последствие и да завърши самото състезание. Автомобилът на Костадинов беше избутан, за да не препречва изхода на бързия бокс. Деветия състезател по трасето беше Петър Пандалиев с номер 127 от Автолукс Благоевград с Шкода Октавия. Той завърши на седма позиция в серията тази надпревара и стана втори в клас А7. Победители в серия 2 RS на писта Дракон станаха: първи Ангел Григорчев от АСК Плевен Рейсинг с Renault Clio, втори Станислав Паришков от спортен клуб Мегапорт с Opel Кадет и трети Светослав Ковачев от АСК Стара Загора с Volkswagen Golf. Дойде време и участниците в серия 3 да заемат местата си на пистата. Всички очаквахме с нетърпение тази серия. Причината, разбира се, беше решението на управителния съвет на Българската федерация по автомобилен спорт да пусне при най-мощните автомобили радикала на Русекар Мотор Спорт. Старт в серия 3. Стартиралият от последна редица Владимир Илиев с номер 10 от Буил Автомотор Спорт с Мерцедес 190 започна да си проправя път напред още в първия завой след старта. Първият, който Владо Илиев изпревари, беше Явор Карастоянов с номер 21 от АСК Форд България с BMW M3. Владимир Илиев с номер 10 беше успял да изпревари и Атанас Божилов с номер 7 от Ара Мотор Спорт с Хонда Сивик. Колоната поведе Константин Маршавелов с номер 5 от K2 Racing Team с Mitsubishi Lancer Evo 10.
2 по трасето се движеше пламен Камбурус номер 6 от Автотранс Рейсинг с Митсубиши Лансер Ево 9, а трети Никифор Баневски с номер 22 от Русекар Моторспорт с Радикал. Истински двубой се водеше за второто място между Пламен Камбуров с номер 6 и Никифор Баневски с номер 22. На Никифор Баневски с този автомобил му беше разрешено да се състезава само в кръговете от националния шампионат по затворен маршрут, които са на писти, а именно Серес, Дракон 1 и Дракон 2 и пистата в Долна Митрополия. Веселин Николов с номер 18 от бургаския клуб Мирони с BMW M3 изпревари Ивайло Петков с номер 14 от АСК Петков Моторспорт с Митсубиши Лансер. Автомобилът на Владимир Илиев с номер 10 получи повреда в спирачките и само дългогодишният опит на този състезател му помогна да завърши надпреварата. Владимир Илиев получи специална награда от организаторите от АСК Форд България за участието си в това състезание. Борбата между Пламен Камбуров с номер 6 и Никифор Баневски с номер 22 беше особено атрактивна и ожесточена. Радикала внесе разнообразие и интрига в серията с най-мощни автомобили. Много от любителите на моторните спортове познават Никифор Баневски от картинг над преварите. Баневски се състезава в картинг сериите от 15 години, но това е първата му пистова над превара. Владимир Илиев продължаваше да се движи по пистата със скорост, която му позволяваше автомобила, който беше загубил голяма част от възможностите си, да спира и завива. За съжаление, Илиев завърши на последна позиция поради техническата повреда. От миналия сезон наблюдаваме радикала на Русекар Моторспорт в кръговете от националния шампионат по затворен маршрут. През 2012 година негов пилот беше Росен Даскалов и този автомобил стартираше в серия 1. Едно от изискванията да бъде допуснат до старт тогава е кокпита да бъде затворен. През 2013 година това изискване отпадна и радикала отново е с отворен кокпит и вече между най-мощните и бързи автомобили. Това е третата поредна победа на Константин Маршавелов в шампионата по затворен маршрут. И въпреки, че сезонът не е преполовен, Маршавелов е най-сериозният претендент за шампионската титла в края на годината. Победители в серия 3 на състезанието на писта Дракон станаха: първи – Константин Маршавелов от K2 Racing Team с Митсубиши Лансер Ево 10. Втори – Пламен Камбуров от Автотранс Рейсинг с Митсубиши Лансер Ево 9. И трети – Никифор Баневски от Русекар Моторспорт с Радикал. We'll be right back.
Следващия кръг от националния шампионат по затворен маршрут ще се проведе на пистата в Долна Митрополия край Плевен. Това състезание ще е отново съвместна инициатива на Българската федерация по автомобилен спорт и Българската федерация по мотоциклетизъм.